Ще разгледаме един определен от Asus като умен ноутбук. U35J предлага 13,3-инчови машини, обединени от наименованието Smart Notebook. Сред основните характеристики на тази линия са компактните размери и слим дизайна, но не за сметка на продуктивността, както при доста голяма част от устройствата, наречени ноутбук. Именно заради това машините от серията залагат на i3 и i5 процесори от Intel. Компютъра при мен е U35JC RX 135X, базиран на i3 380M процесор. Дисплея е след подсветка, HD резолюция и вградена 0,3 мегапикселва камера. Хард диска също не е никак малък, 500 гигабайта, функциониращ на 5400 оборота в минута. RAM паметта също е на ниво 3 гигабайта DDR3 на 1066 МГц. За свързване с периферни устройства на лице са 3 USB порта и един HDMI. Видеокартата е NVIDIA GeForce 310M с 1 гигабайт видеопамет. Разполага с AUTEC, интегрирани говорители, жак за слушалки и жак за микрофон, четет за карти и Bluetooth. Клавиатурата е стандартна за нетбук, без numpad, но като допълнение се забелязва наличния ред с така наречените F-бутони. Тъчпадът е сляд с корпуса, като има отделен бутон за мишката, освен това поддържа и мултитъч жестове. Сред основните плюсове на серията е и дългия живот на батерията. Тук тя е 8-клетъчна с автономност от около 10 часа.